бързи. Що игра там? Аре, запринирам. Тръски. Искате на тръски? Добре, само да биеш. Гледай, имаш един ход. Два хода. Да вземем. Но да вземем има само. Да вземем. Мерси, чакам. Чакай ти, Гама. Има тръска, не. Стига, румба. Кажи. Аз тебе румба, ти си алко от закон. Дай ми дама. Тук имах дама на АП. Нямаш нищо. Дай ми дамата, имаш дама на 4. А5. А5. И аз това казах, имам дама на АП5. Нямаш. Добре, вече. Какво си прибаваш мули? Ти си много заеш, ще му кажеш малко от тук някъде. Да. Аре, стига. Чакай, тази дама е излишна, тя е от другата дъска. Чай, на дъската тогава трябва да има... Маци казва. Една, две, три там. Къде е четвъртата? Къде е четвъртата дама? Вземи тук. Имам една, две, три дами. Вземи тук. Е там. Къде е четвъртата? За мен не трябва да е на дъската. Не. Иванчо. Бъркаш се, да не. Добре, аз се таша. Опа. Взех ти дамата. Добре, Да. добре, аз съм дал. Абе, така шах. Не, аз съм на ход. Аре, руба. Дома. Не, бе. Виж, там Да, е обери. Това е дамата, бе. Също взимаш някакъв офицер. Абе, той си взема от една дъска. Чакай, бе, тази дама е валидна. Да, е валидна. Ебе, вземе ми дамата.